Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Code Fashion. Тази седмица в най-модерната рубрика Trend of the Week не само, че ще ви заведа на ресторант, а и ще отскочим до Италия. Ще бъде много вкусно, продължавайте да гледате. В Trend of the Week имам удоволствието да бъда на гости на ресторант Росини. Много благодаря на Кристина Асенова, която ще ни отведе в дебрите на италианската кухня. Добре, здравей! Здравейте! За нас също е удоволствие. Обикновено, когато човек чуе Италия, аз лично поне веднага се сещам за пица и паста. Разбрах обаче, че в ресторант Росини имате и други изненади от Италия. Точно така. Освен автентичните италиански продукти, ние залагаме и на рибни и морски деликатеси. Различни риби, звучи. Скариди, октопод. А българите много обичат да ходят в ресторанти и според мен да опитват и различна кухня от нашата, така ли е? Така е, да. Но като цяло знаем, че италианската кухня винаги е била първенец. Кое е ястието, което в Росини хората винаги си поръчват? Имайки предвид, че дълго време не работихме, надяваме се сега, защото са разнопосочни нещата. Хората харесват и морски деликатеси, имаме и различни телечки. Предизвикателства към хората, които са по-месоядно настроени. Така че нещата са много разнопосочни. Гледаме да сме по-широкоспектърни и обхващаме голяма част и меса, и риби, но да не забравяме и черешката, това са и нашите десерти. Нямаме търпение с екипа да ги опитаме. Забелязахме в интериорът на Росини, че е подходящ за различен тип събития. Виждам, че има кътове, които са по-самотени, имате и голяма зала, прекрасна зимна градина. Какво предпочитат хората, които идват тук? Най-вече уют, спокойствие, както сте забелязали, имаме различни зали. Също така и за по-самотени бизнес срещи и за събития предвид ситуацията. Да, най-впечатлена поне аз съм от специалното дигитално меню, което сте направили. Така е. И аз още сега ще опитам да го разгледам. Ето го взема. Това наистина е едно страхотно нововъведение, което може би COVID ни допринесе. Обичат ли хората да го използват? Лесно ли им е? Лесно е приложението. Освен всички противоепидемични мерки, които спазваме, смятам, че с тази новост, която ние налагаме, взаимствани от чужбина, така се избягва всякакъв контакт с сервитьор и нашите гости в ресторанта. Да. Лесно е, сканира се и направо човек вижда абсолютно цялото меню, което ние сме подготвили. Да кажем нещо за прекрасните напитки, които ние сме си сервирали. Доколкото виждам, избата ви е много богата. Кое е на вас любимото италианско вино? Предвид и сезона, розе. Но да не забравяме, че има и ценители, няма значение кой е сезона. Червено вино, различни бели вина, имаме сомелиер, който е подготвил специално за нас винената листа, която смятам, че са доста топ изви. Добре, да направим едно на здраве тогава и да опитаме прекрасното розе. На здраве. Като новото италианско бижу, бих казала, в центъра на София, с какво Росини през идните месеци ще изненада всички, които обичаме много Италия? Ще направим, освен всички тези предложения, които сканирайки, влизайки в нашето дигитално меню, специални предложения, които ще бъдат широкоспектърни, както салати, така и предястия и различни видове меса. Да не забравяме, че ще има и различен амбиент или така наречен комплимент за всички наши гости. Така че ще има закачки.
В екипа на Code Fashion също много обичаме комплиментите, особено когато са сладки. Аз като един ловец на модни трендове веднага проучих, до мен достигна слуха, който обикаля вече цяла София, за вашата торта Русини. Разкажи ми каква е тайната за нея, ето е тук пред мен, явно мечтите се сбъдват. Абсолютно да. Както казах, много, както за вас, така и за нас, финалният штрих, идеалният завършек за всяка вечер, това е десерта. Така е. Торта Русини набира популярност и, както виждаш, има манго, маракуя и уасаби. Трябва да се опита. Да, абсолютно. Имам чувство, че се пренасим освен в Италия и на някой остров. Разбрах, че имате си пак и други десерти, които също печелят точки, овации в чиниите. Така е. Имаме брауни, имаме чизкейк, имаме тирамису, но ще има и още изненади. Помечтавам си веднага и за един италиански сладолед при всички положения. Задължително. Дано да го включите в менюто. А през следващите месеци какво ще ни изненада в Русини и всички хора, които искат да дойдат тук? Както казах, обръщаме внимание на малките детайли и сме подготвили и комплименти, които ще бъдат различни всеки ден. Ще акцентираме на домашно приготвени гризини и всичко друго. Заповядайте, за да го видите. Сърдечно благодаря, че ни разходи в прекрасния свят на Русини. За всички хора, които в момента мечтаят да пътуват, но по известните причини не могат, е много добра новината, че Италия наистина вече е в сърцето на София, в ресторант Русини. Ще дойдем пак. Благодаря, за нас беше чест. И аз много благодаря.